Необходимо е на 5 октомври висока избирателна активност. Никой, който има право на глас, да не остане по домовете си. Защото само по този начин ще преодолеем корпоративния вот, платения вот. Затова масово на 5. Аз знам, че всеки един от вас може да ми каже поне 2 случая за хора, които раздават и други, които си продават гласове. Това се става с крадени пари, с пари, които не са отложени, не са платени данъци за тях, не са платени осигуровки. Затова масово на 5. Верният избор обаче е номер 9 в бюлетината. Благодаря ви.